Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз и Монстъра ще играем Build Battle. Колко добри ще се получат нашите постройки, предстои да разберете. Вие ако желаете още Minecraft Build Battle епизоди, чупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. За всички, които не знаят, правим раздаване на PlayStation 5 в Instagram профилът ми, така че отидете и проверете последният пост, за да се запишете. Също така днес ще бъда нажил в 18.30 в стрим канала, като на този лайв ще приключим с играта Spider-Man 2. Така че не изпускайте големият финал. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Зоологическа градина, тига, камион. Палатка. Правили сме камион и... Нищо, ще не измислим друг камион. А, дай зоопарк, мога направим горива и тигър, примерно. Трък! А, искаш... Да, чакай. Искаш и направим мония мати от колите. Айде! Ама той е такова, той не е трък. Той е тол трък. Да, тол трък. Тол трък! Камион! Искаш да кажеш... Какво е? Трък е, предполагам, самолет! Айде, прави гумата. Това ще е задната. Добре. Не знам колко широк. Не, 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 няма да го правим много широк. Добре, това е много малко! Ти да не мислиш, че съм правил много матиовци, ще да ти го направя са чудесен. Аз ще подействаме, ще го направя предната усмивка. Аз му правя предницата в момента. Да знаеш. Добре. То ти хубаво я правиш, ама знаеш какъв е проблема? Не съм те питал какъв е проблем. Еми, ще ме питаш, защото сега ще стане проблем. Задавай бързо. Зъбите ще му сложа сега направо. Казвай бързо. Еми не знам, трябва да му... Той е пикап такова, някакво. Пикапоподобно. Ето, тук ще го направя. Оп. Как се бяха килимките? Ето ги килимките. Килимчи. Тук ще го направя отвътре с вълна. Ето така, това да го закрия. Оп. Малко странна комбинация. Мога да направим мустата топ-тир. Тарво и гума, но... Не му се получи. Ап! Само трябва да запълна с черно набързо. Тук отново ще използвам кафявото за запълване. Той е целият кафяв. Да, и език му трябва. Език, червено килимче. И главата му трябва обаче, нали знаеш? Да, чакай фара пърли. Той тук нагоре има... Някакво ето така. Също ще ми трябват стълби, като ще използвам друг цвят стълби, за да не е напълно еднакво. Ето така. Стопове, има ли тоя пич, бе? Работещ ли? Сигурно някаква топи точка му служи. Стопа не е важен, важно отпред. Не. Няма да е точка. Ето така. Даже и регистрационен номер има къде да му сложим. Добре. Айде, сега ще сложим. А, това не се вижда обаче. Някакъв друг цвят. Розова табелка. Не ми позволява. Аз ще го сменя. Ето така, за да му сложа табелка. То не знам дали обаче някой ще погледне. О, чакай, нямаше преден капак, да. Измисли как ще го направя. Оп. Това се лавна при предния камък. Така. Е, човек, правя другото! Ето, тук ще я подхвана, добре. Ох, боже! Трябва ми тия половин камъните, къде бяха те? Половин камъни? А, не, чакай, намерих още по-добро нещо. Ето така ще го завърша. И от тук ще използвам... Ограда. Ето така. И ще използвам някакъв камък, ето този. Който де е като уж кукичка. Монстър, я виждали кукичката става добре? Моля, те изчакай
моля. Като тук... Ето така, това ще бъде за красота. Опаля. Как си го направил това? Не мога да схвана. Ето нацели го как. Добре, така. Е, мол минал долу. Мале пич. Мале пич, ти тролиш. Направи му окото веднага. Направих му ги. Нямам време. Малко е крив. Добре. Още го. Ушенце. Не стана зле. Всъщност. Абе. Не стана въобще зле. Няма да време, обикновен. Да, стана доста добре. Къде е какво? Е станало тук. Не знаем. Опитали се нещо подобно да направят. Опитали се нещо грама... Не, виж това чудовище просто беше... И този. Мотокар ли е това? Да, мотокар. Да, това не е камион. Това вече не е камион. Полукамион. Скучно и недовършено. Ето го и нашият, който не знам дали ще разпознаят, че това е Матю изобщо. Със сигурно ще го разпознаят. Как? Цаца! Супер, какво как? Е това? Оу, иу! Гринджови. Ние май сме се постарали най-много, често казано. Дига цаца! Защо той пич хули хората с цаца? Това дори не е камион. Има бургер вътре. И това не е камион. Да, най-великият камион, който сме видели. Кока-кола! Летящ. Кока-кола лайт, кока-кола зиро. И... жаба? Жаба, е жабата от GTA. Само лето жабата не е камион. Топ 3 сме 100%, не ме интересува. Какво е това? Трък с отделен, с отделно ремарке. Реално не е зле. Йо-хоу! Да направи, ето за това ти казвам, не на гигантските постройки. Пич, много ми е ясно това, че не трябва да го правим. Хайде! Каза, че искаш победа, ето ти победа. Let's go! Абе, Василе, ти добре, си му направил лицето върху предния капак, където бях направил двигателя, бе. Откъде да знам къде му е двигателя? Каза на при очи! Липсва му двигател. Не те разбрах, а... Също... Трябваше една идейка по-назад да му е лицето. Току-що го включих да видя как изглежда в нета и да, видях къде съм объркал. Съжалявам, но не помня как изглеждаше. Да, след като щях да я съсипя без да искам. Така, вещица, извънземно монстър! Монстър! Какво ще направим? Конг правили сме. Хайде да направим този от тъла самия ОД синия! Как беше? Аре синия и зеления. Аз ще направя зеления. Ти си приси. Но, човек, добре, но не знам дали ще ни стигне времето за... Аз ще го направя тук, ще ни стигне. Зеления е мега прост. Да, за зеления знам, но за синия малко ме съмнява. Надявам се така да съм от краката, ако не съм от така живи и здрави от всички. Добре, аз малко ще импровизирам обаче с краката, защото нямам просто време. И явно ще правим две чудовища. Ние сме правили отдавна две постройки различни, така че... Нема лошо. Така. То няма лошо, но времето. Има време. Да. Като знам, че сега няма кой да ми помогне. Има, аз. Като си го довърша то. Монстре, мога да се басирам, че... Да, ти ще го направиш супер симпл и пиксел арт най-вероятно. Няма да е 3D твоя. Не ще го отдебеля. Зависи дали искаш помощ или не. Ми сега ще преценя, чакай. Добре, поне корема му е... Поне... Този е тумбест и ето тук ще му почна корема. И може и да не ми се наложи помощ, честно казано.
ще видим. Май ще успея да си го направя достатъчно дебеличък и сам. Така. Много кръгъл го направи, трябва да го изправя малко. Така, окото му. Бързо го направя окото, и после почна всичко останало. Така, вдигам и тук. Оп. Ебе, брат, как скажеш и то да се отворя да му видя окото? Ай, не помня, човек. Ай, той оставимаше, чакай се. Ето тук трябва да го направим така. Аз и на тоя моя не му помня името, честно казано. Селиван беше това, помня. А, да. Селиван. Беше окото, бе. Аз трябва още да му вдигна обаче от корема, за да му изкарам ръцете. Тя да ли беше, очакай, ще напиша пела съм бил, де. Ето така, малко още ще му направим тумбачето. А, имаш рук. Тук да, сега... Как ще му забра рогата? Ще му изкарам ръцете. Не, по-скоро е така ще му направим. Помислих, че нещо, в нещо се бутам. Рога, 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 рога. Ти рога, е такия рога. О, вай, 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 вай. Човек, ще ми трябва май хелп за ръцете обаче. Ще опитам. Защото не съм от най-добрия строител на ръце, определено. Той само да му направи устата и... А, е, стана! Чай сега да му изтумбя главата. Той му е има рога обаче. Да, монстър, определено ще ми трябва хелп. Добре, чакай. Аз ще направя един голям квадрат, за да мога да се водя по нещо. А тука го махам, за да му се оформи гушата. Иначе трябва да го направя пикселизиран малко. Няма много лебелян. Тук ще му е усмивката. Като ми трябва бяло. Тук ще му е ето така горните зъби. Ето така, монстъре! Живе! Да истина ми трябва помощта ти! Хубаво, чудесно, че ти трябва. Защо ти имам 2 минути? Така, отни сега, е, сега бърза ми помагам. Само трябва да го запълня на този. Това не е най-силната ти част, обаче! Не, виж, на този път не съм пропускал. Точно го казвам. Ето. Абе, Васе, съжалявам, не мога ти помогна. Какво? Ръце, трябва да му пусна ръце, забравих го. Че има ръце. Едни две черти надолу са скоба. Аз ще убия теб някой ден. Ще направя абсурдно същите очи като на Матио, които направих, защото нямам време просто. Да, монстъре, благодаря ти, че... Ръка, ръка, ръка! Или рога! Ако искаш да при някаква скрита ръка и... Не. Не знам кое от двете е по-прилежащо. Правя му ръката. Трябва му направиш лилаво по кожата. Знаеш. Да, знам, нямам време. Не знам дали ще стигна. Идвам за рогата. Не, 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 слагай ли малки петна? Не му слагай! Това рога набързо, сложих му ги малки. Де са му малки без това? Ти ръка направи ли му бе, пич? Стига, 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 стига. Не му направи ръка. Направи хубаво. Изобщо не си прилича на това. А, виж, моето е направил то. Изобщо не си прилича, май. Не знам.
Ръката трябваше да му, направиш рамото по-голямо, човек. А где му направя, аз имах 30 секунди. Зомби са за това, защо този зелен е толкова популярен днес? Уоу! Те буквално всички са направили това чудовище. А, вау. Това Бен Тен ли трябва да е, какво? Монстър Кенче. А, Монстър Кенче, оф. Да, това е чудовище със сигурност. Което сочи? Репорт или? Не, това не е репорт, това е чудовище. Какво? Вау! Е, добре, съжалявам, обаче нашето беше най... Ам, да, връщам си думите. Его и някакъв... Франкенштайн глава, брат. Оу! А, интересна идея за чудовище, харесвам. И ние сме трети! Кое спечели? Е, не мога ми кажеш, че как? Това спечели. Как това спечели? Това не е ли ит всъщност? Не знам какво е, но сме трети. Направихме една победа, можехме и втора, ако монстрът ми беше помогнал да го направим гигантски и страховит. Накрая често казано ми вайбваше на Мистер Бист малко, не знам защо. Но беше забавно, надявам се и вие да сте забавлявали с видеото. Ако е така, искате още подобни, чупете лайк бутон, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте, чао чао и до скоро!